За да обявим събитието Мини Синема на широката аудитория и да предизвикаме завист у всички, които не притежават иконичния автомобил, трябваше да намерим канал достатъчно популярен сред прослойка с по-висок статус и доходи. Как да достигнем тези хора и къде да намерим накуп всички склонни да дават по 12 лева за билет за кино, например? Преди се информирахме за програмата на кината от афишите, разлепени по улицата. После разлиствахме вестниците, за да разберем къде дават новия екшън с Арман Асанте. Но днес всички, или поне едни 100 000 души на месец, влизат в програмата БГ, за да разберат какво да гледат тази седмица. Това значи 100 000 души потенциални клиенти. Именно поради тази причина решихме да комуникираме първото автокино само за автомобили мини, точно на сайта на програмата. В списъка с киносалоните в София, наред с Cinema City, няколко арени, Влайкова, Одеон и Люмиер, сложихме и най-новата кинодестинация в София – Мини Синема, на паркинга на Дамол. Едно много различно кино с една единствена прожекция и един много различен билет, но пък 4-местен.